Приключенията на принцеса Фантаджиро. Сценарий Франческа Меландри, Джовани Ромолди, Ламерто Бала. Музика Марк Брадли и Тери Уилсън. Режисьор Клаудио Бирн Бойт. В търсене на Куорома. Много отдавна, далеч от тук, Даркан, господарят на злото, изпратил 4 демона да унищожат кралствата Дана и Туан. Първо, гладът унищожил посевите и нивите от край до край. Много от фермерите останали да гладуват, но това бил само първият демон. Вторият, чума, донесъл болести и на двете кралства и много невинни загубили живота си. Вече било лесно за третия демон на Даркан, омразата, да посее семената на раздора между Дана и Туан. И щом веднъж омразата укрепнала, войната станала неизбежна. Демонът на войната бил много по-мощен от другите 3 взети заедно. Затова двете царства се изправили едно срещу друго в сурова битка, която трае вече повече от 400 години. Даркан чакал дълго време да разпростре злото по земята. Открил възможност в сърце, пълно с омраза и мъст. То принадлежало на красивата принцеса на Туан, Кайра. Кайра била влюбена в принца на Дана и всичко било готово за сватбата, когато... Не! Годеникът и Рейналдо я оставил сама пред олтара. Ще си отмъстя. Кайра, изпълнена с гняв и омраза, искала да си отмъсти и затова призовала злият и могъщ магьосник Даркан. О, Даркан, господарю на злото, аз, Кайра, те призовавам да обречеш тази земя на вечно нещастие. Отмъщението ви ще бъде пълно. В замяна на помощта, Кайра се съгласила да открадне сърцето от свещения дракон, пазителят на любовта, страстта и храбростта. Най-накрая Куоромът е мой. След като Куоромът станал притежание на Кайра, злото скоро заличило любовта, страстта и храбростта от човешкото сърце. И отчаяната принцеса станала властно същество, жадно за омраза и мъст. Царството на черната вещица, мирът и любовта са мъртви. Всички опити на дракона да си върне сърцето били осуетени от черната вещица. Кой смее да краде от мен? Отговорете! Какво чакате, драки? Хванете го! Обкръжете го! Нати! Драконът падна на земята. Значи вече е наш. Губиш си времето, драконе. Куоромът ще бъде мой и никой няма да ме спре. Ето как принцеса Кайра се превърна в най-верния слуга на Даркан, господаря на злото. Искам да се бия с Даркан. Ще му покажа аз кой е шефът. Хей, магически камък или не, май имаш пясък вместо мозък. Имам идея. Цвете на желанията. Защо не хапнем от твоите листа?
Защо не, ако е за справедлива кауза? Много си щедро, Цвете, на желанията, но с магия няма да стигнем далеч. Даркан е прекалено силен. И какво ще правим сега, Бяла Фео? Какво ще правим ли? Ще се бием, разбира се. Според предсказанието, само една велика принцеса може да ни върне Коаромът и тя ще се роди тази вечер. Значи, щом се роди, ще се бием. Замълчи, камък, и погледни, ето го знакът. Виждате ли формата? Това е Ф. Да, ще се казва Фантаджиро. Минали много години, а войната продължавала. Изглежда ще водим тази война вечно. Ваше Величество, годините минават и както изглежда няма да има край. Къде е, сестра ви? Моля те, не се сърди на Фантаджиро. Вече не издържам. До гуша ми дойде от това шиене. Освен това, винаги се обождам на иглата. Не може ли ние, момичетата, да тичаме из гората и да се бием с мечове, като останалите момчета в селото? Ще бъда велик боец. По-добър от всички. Ето те, казах ти, че ще я намерим тук. Толкова е непослушна, но и много смела. Ще видиш ти, Златогривко, само да те хвана. Какво става? Течението ме отнася и не мога да стигна брега. Глупаво момиче. Даве се! Какво чакаш? Не бъди толкова припряна, майко Гъска. Само се успокой. Виждаш ли, Сайлурия си я спаси. О, Златогривко, помислих, че ще се удавя. Фидъл Дади, виждаш ли колко щастлив съм? Винаги готова рибка съм. Ти можеш да говориш? И да танцувам. Виж, Златогривко, говореща рибка. Какво му е толкова странното? Аз също мога да говоря. Не мога да повярвам, могъл си да говориш през цялото време, не си ми казал. Да ти кажа ли? Просто трябва да се вслушваш по-внимателно в звуците на природата. Дай, не забравяй да ми благодариш. Прав си, извинявай, забравих. Благодаря, че ме измъкна от водата. Ако бързаш ти или пък ти се весели, стига време да има. Измислим по някоя рима. Става късно. Хайде, Златогривко. Да вървим. Довиждане, Сайлуриас. Щом трябва да отлиташ, с довиждане го преплиташ. Казах ти, че момичето е непоправимо. Скоро ще порасне и ще придобия опит. Най-накрая се върна. Къде беше? Погледни се само. Мислиш ли, че приличаш на принцеса? Татко, беше толкова вълнуващо. Бях в гората, но се загубих и тогава една говореща рибка ме извади от реката. Пак ли започва с тези глупости? И преди съм ти казвал, дъще, принцесите не бягат от двореца, нито пък си измислят истории с говорещи рибки. Не можеш ли да се държиш като сестрите си? Искам да бъда като себе си, не като някой друг. Така ли? В такъв случай отиваш в кладенеца. Заведете я в кладенеца. Здравей, Фантаджиро, как си? Толкова ни липсваше на всички. Фантаджиро, какво направи този път? Вие как мислите? Както обикновено. Фантаджиро, ти се върна. Да го отпразнуваме. Напоследък не сме имали много посетители. Къде ми е дневника? Не сте го изяли, нали? Разбира се, че не. Пазихме го като най-скъпоценното сирене на света. Дори една хапчица не сме си хапнали, заклевам се. Да вървим. Ей, почакайте ме, младежи. Раз, два, раз, два. Това е. Прекрасно, благодаря ви. Това е история за дракони и много зли магиосници. Моля те, прочети ни я. Не мога да чета, ако си там, глупчо. Прочети ни я, хайде! Прочети ни я. Събуди се, Фантаджиро. Време е да ставаш. Хайде да вървим. Фантаджиро! Фантаджиро! Добре, спускайте кофата. Ей, вие горе!
Ей, вие хулигани такива! Трябва да вървя. Ще се видим скоро, може би съвсем скоро. До скоро! Довиждане, принцесо! Довиждане! Довиждане! Довиждане, довиждане! Побързай, Фантаджиро. Принцовете на Зенобия ще бъдат тук всеки момент. Спри да се отнасяш с мен като с дете, татко. Писна ми всички да ми казват какво да правя. Аз, Хасан, принц на Зенобия, имам желание и то е да се оженя за дъщеря ви, принцеса Каролин. Съгласен съм, Хасане. Виж само как сияе. Толкова е красив. Аз, Менан, искам... Какво точно исках, Хасане? Да се ожени за принцеса Катрин. Да се оженя за Катрин. Съгласен съм, но... Чули, ще се женя. Ваше Величество, позволете да ви помоля за ръката на Фантаджиро. Щом ме види, ще падне в нозете ми. Къде е принцесата? Малко по-високо от нозете ти. Как смееш да се появяваш неофициално облечена? Достатъчно съм голяма, за да знам какво ми харесва. Никога няма да се омъжа за надменен човек като теб. Как смееш? Фантаджиро, ще правиш каквото ти казвам. Какво за Бога? Няма да се омъжа. Повикайте стражите, арестувайте принцесата. Хванете ме, ако можете. Хвани я! Пазете се! Майчице, не виждам. Разкарай се от крака ми, малумнико! Хванете я! Чухте го. Ела тук, изчадие! Трябва да се подчиняваш на баща си, дете! Какво прави? О, не! Никой няма да решава за кого да се омъжа. Фантаджиро, връщай се веднага! Фантаджиро, почакай! Златогривко! Да вървим! В какво се забърка? Искаха да ме омъжат. Не те ли познават? Защо хората не ме разбират? Всички ми казват какво да правя. Ей, я стига! Пусни ме долу! Какво беше това? Искаш да се бием ли? Хайде, да се бием тогава. Аз ли не? Какво отношение само? Не му обръщай внимание, Фантаджиро. Кой е там? Кой говори? Ето ме, тук долу. Аз съм цветето на желанията. Не се намесвай. Тя започна. Хайде, би се, не бъди страхливка. Смееш ли да се биеш, а? Искаш да се бия с теб? Що за твърдоглав барбарин си? А сега ти ще си го отнесеш. Хей, я по-кротко. Искаш да ми контузиш листата ли, господинчо? Стига сте спорили и двамата. Достатъчно! Ама той започна. Не можеш ли да се контролираш, момиченце? Непокорна. И с лоши обноски. Сега е твой ред. Ти коя си? Познавам ли те? Това е мама Гъска. Самата тя. Винаги мърмори. Мърморя ли я, повторете? Ей, Марморано, искаш ли да се бием, а? Хайде, Марморано, да се бием, не бъди страхливка, Марморано. Страхливка, ще ти кажа аз на теб. Добре дошла в гората Орият, Фантаджиро. Ти знаеш името ми? Коя си ти? Аз съм бялата фея. Това е моята гора и те познават от много време, скъпа. Точно така. Знаем, че си непоправима. Това е достатъчно, майко Гъска. Добре, отивам си. Само ти можеш да откриеш съдбата си. Ела и ще видиш.
Гората Ориат е толкова спокойно и мирно местенце. Може би защото войната все още не е стигнала до тук. Така е. Може би един ден Дана и Туан също ще живеят в мир. Това са пълни глупости. Вече си крал на Дана, Рамуалдо. Трябва да воюва с Едриан също като баща си. Ще напоим конете и продължаваме. Един ден ще настане мир по тези земи. Но трябва да го извоюваме. Да, трябва да извоюваш мира, но не с това. Мечът ми, как го направи? Вгледай се в очите на любовта, скъпа моя. На любовта ли? Не разбирам. Откъде да ги намеря тези очи, бяла фея? Потърси ги и ще откриеш съдбата си. Съдба? Но каква е съдбата ми? Сама ще трябва да я откриеш. Това е върхът. Първо мен не ме разбират, а сега аз не разбирам. Вземи този лък и се прицели в слънцето. Слънцето? Но това е невъзможно. Може би не. Прицели се в слънцето. Една стрела на вятъра. Пази се, Рамуалдо! Там, виж! Това ли е мирът, за който говореше? Дойде оттам. Звезда, да вървим. Хайде, Ивалдо, трябва да защитим краля си. Къде е? Изчезна. Хайде, звезда. А сега какво? Бяла фея? Бяла фея, къде си? Хайде, върви. Хоромът! Какво става тук, Флаш? Пак ли си пипал сърцето с мръсните си крадливи ръце? Не, милейди, кълна се. Ти си виновен. Какво става, черна вещице? О, велики господарю! Говори, жено. Какво чакаш? Сърцето се е пробудило. Какво? Разбери защо. Ако любовта и мира се завърнат на земята, ти ще отговаряш. Да, господарю и пазителю, както наредите. Пламъкът, любовта, започва отново да се пробужда. Любов? Не може да бъде. Дори не споменавай тази дума в мое присъствие. Любовта е мъртва. И никога повече няма да бъде изпитана от никого. Никога! Очите ти са... Ей! Ей, почакай! Коя си ти? О, не! Ето горе! Сега! Ето така! Благодаря. Накъде се беше разбързала? Някой ме преследваше. Не се страхувай, дай ръка! Върни се! Къде изчезна? Дръж на страна принцесата от краля на Дана. Заведи Фантаджиро при свещения дракон. Пещерата му. Но там никой не се е завърнал жив. Тя ще умре. Добре си ме разбрал, Флаш.
драконът ще довърши това изчадие. Така ще се разкара от пътя ми завинаги. Върви, Флаш. Да, Ваше Величество. Помощ! Това е тя. Нейният глас е. Сигурно е в опасност. Ето го. Това е. Помощ! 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 Почакай, ще те извадя. Помощ! Помощ! Но ти не си... Помогнете ми! Успокой се, приятелче. Всичко е наред. Късметлия си, приятелю, че точно по това време... Рамуалдо! Ами, имаше едно момиче. Погледът ти беше много особен. Проследих я и реших, че я спасявам, а то се оказа този малък. Къде отиде? Добре ли си? Решихме, че е бил врагът. Какво е всичко това с момичето? Сигурно си сънувал. Трябва да открия това момиче. Да се връщаме в двореца, Златогривко. Фантаджиро! Откъде знаеш името ми? Бялата фея ти праща съобщение, свързано е с съдбата ти. Съдбата ми е бялата фея, но къде е тя? Съдбата ти е да ни отървеш от свещения дракон. Той е причината за войната. Свещеният дракон? Но от берлогата му никой не е излязъл жив. Ще донесеш мир на народа си и баща ти ще се гордее с теб. Чувала съм, че е жесток и много опасен. Щом нямаш достатъчно смелост и те е страх? Никога. Ще спасе кралство Туан. Ще отида при него. Ей, къде отиде? Златогривко, заведи ме в пещерата на свещения дракон. Най-накрая бой звучи страхотно. Ти пък какво правиш тук? Ами искам да се бия. Тук е страшничко. Почакай, млада госпожице. Мога да те пазя. Познавам тази пещера като перушината си. Какъв е този шум? Трябва ми още светлина. Добре, тогава откъсни малко от перата ми. От перата ти? Защо? Побързай, момиче. По-внимателно. Запали ги и ще видим откъде идва. Да се махаме от тук. Оставете ме ги. Искам да се бия. Не мога да им избягам, твърде много са. Аха, искаш да се бием, а? Става по-лошо, те са навсякъде. Просто не мога да... Почакайте, страх ги е от огън. Но как ще успеем да подпалим всичко тук? Не разчитай повече на моите пера. Ако искаш да се отървеш от тези гадинки, защо не подпалиш пае жените? Получи се! Хайде да се махаме от тук. Не викай! Ако се събуди, свършено е с нас. Аз ще стана пушено месо. Вижте това. Не се тревожи, тези приятелчета отдавна вече не притесняват никого. Така ли мислиш? Какво беше това? Аз бях. И аз. Имат здрави кокали. Теб, кой те пита, твърдоглавко? Правилно, хайде да ядем. Хванете я! Не. О, искате да се бием? А сега малко боулинг? И удар! Благодаря ви. Много си смел. От шум като този сигурно се е събудил. Да отидем да кажем добро утро. Аз не искам. Страхливка! Остави го на мен, аз ще се справя. Ето го, свещения дракон. Как мога да победя такова чудовище? Трябва да го надвиеш. Само ти имаш силата. Хайде, не се страхувам от теб. Така ли? Само едно човешко същество е стигнало до тук. И то пак жена. Да, но не е била смела. Като мен. Ще те довърша. Тя искаше да открадне сърцето, в което се съдържаше любовта у хората, а сега ти искаш да убиеш пазачът му. Това е лъжа. Ти не си пазител на любовта, ти си причинил войната между нашите две кралства. И кой ти разказа тази приказчица? Един от елфите на бялата фея и за това лъжеш. Удари го силно. Май си загубил форма.
Хората са чудовища. Драконите са чудовища. Прелушаваме от височини. Ей, това пари! Не си ми равностоен. Не можеш да надвиеш принцесата на Туан. Един момент. Свали меча, няма да те нараня. Ти си принцесата на Туан, родена, когато 4 звезди се наредиха. Откъде знаеш? Ти и аз имаме еднаква съдба. И каква е тя? Само някой с произхода на жената, която открадна сърцето, може да го върне на неговия пазител. Само тогава мирът ще се върне на земята. Сърцето е мир? Само когато откриеш истинската любов, ромът ще бъде освободен и любовта и мирът ще се върнат на света. Но как? И кога? Вгледай се в очите му. Доблести чувства плуват във вените ти. Вгледай се в очите му. Вгледай се в очите му. Фантаджиро! Златогривко, здравей! Благодарение на мен сме спасени. Ако не бях дошла с теб, нямаше да успееш. А кой се справи с онези черепи, перушанки? Да, аз бях. Заслугата е изцяло моя. Фантаджиро, ето, вземи го. Но аз... Какво е това? Когато се нуждаеш от мен, само го докосни и ще се притека на помощ. Да, ще го направя, благодаря ти. Очите му, вгледай се в очите му. Ще ти върна сърцето. Знам. Сигурна съм, че ще открия тези очи отново. Моля ви, нека някой да спре тези коне. Помощ! Хайде! Помниш ли номера с неуправляемите коне, Каталдо? Как бих могъл да го забравя, Ивалдо? Хайде! Добре, това е. За малко да си загубя главата. Готов ли си? Готов съм, Ивалдо. Ти си пръв. Каква красива сутрин. Наистина. Дръж здраво юздите. Ето ме. Не, това имах предвид. Не, той ще умре. Готов ли си, Ивалдо? Разтревожи ме за момент, Каталдо. Добре съм. Всичко беше под контрол. Ваш слуга, милейди. И двамата сте много смели, добри ми рицарю. Баща ми, кралят, ще ви бъде благодарен. Ще ви награди. Там имаше змии, сигурно са оплашили конете. Просто полудяха. Някой казал ли вие, че имате невероятно? Ами, искам да кажа, че имате красиви очи. Колко мило! Пак ще се видим. Надявам се. Чудя се, къде ли са? Свещеният дракон ми каза, че трябва да ги намеря преди да донеса Лорума. И къде да търся тези очи? Тези загадъчни очи. Имах по-добро мнение за теб. За какви очи говориш? Очите на смелия рицар, които видях в гората, и когато ги открия, те ще ме отведат до съдбата ми. Но откъде да започна? Рамуалдо! Рамуалдо! Виж този меч. Наточи го за теб. Ще можеш да довършиш враговете си само с един замах. И кралство Туан отново ще бъде наше. Нали така, Ивалдо? Точно така, Каталдо. И тогава отново ще можем да зърнем красивата Катрин.
И Каталдо, ти ще можеш да обявиш любовта си към принцеса Каролин. Кой ти каза, че аз не? Съжалявам, Каталдо. Знаеш, че никога не съм могъл да пазя тайни. Завиждам ви. И двамата сте влюбени. Ще ми се да намеря момичето, което срещнах в гората. Но вместо това трябва да защитавам кралството си. Значи мислиш, че си го наострил, така ли? Нека да го изпробваме. О, не! Какво има? Разбирам. Изплашил си я до смърт. Съжалявам, Гарванке, не исках да те изплаша. И особено твоите малки. Наистина съжалявам. Моля те, приеми този хляб като извинение. Внимавай! Сигурна ли си, че можеш да защитаваш границите ни сама? Разбира се, че може. Фантаджиро е жилава като мен самия. Нека късметът е на твоя страна. Помни какво ти казах, Фантаджиро. Довери се на очите. Те наближават. Довери се на очите. Бъди безмилостен. Не им се доверявай. Бий се от името на народа си. Не се бойте, ще браня територията и хората с меча и живота си. Бъдете сигурни. Скоро ще се върна. Мои верни приятели. Ще се върна с мир за кралството ни. Приятели, доскоро победата ще бъде наша. Сигурен съм, че си обмислила всичко, Фантаджиро, но откъде знаеш, че няма да ни нападнат данайски войници? Ако ни нападнат, ние ще сме готови за тях. Не се тревожи. Виж, някой наближава. Съдбата ти се приближава, Фантаджиро. Моментът настъпи, Златогривко. Пожелай ми успех. Аз съм кралят на Дана и ти си на моя територия. Тези земи принадлежат на народа на Туан. Лицата им са покрити от шлемовете и не могат да се разпознаят. Добре тогава, да кръстосаме мечове. Приемам. Нека по-добрият победи. Хайде! Хайде! Питнахте, кралю на Дана. Този рицар наистина е опитен боец. Не можеш да ме победиш със сила, рицарю. Ще те победя не благодарение на силата, а на справедливата кауза. Ще се убият без да знаят, че са влюбени един в друг. Магията ми ще открие лицето на Фантаджиро. Време е да свършваме. О, не! Дано да не оцели. Само един замах. Пази се, Златогривко! Сега ще променим нещата. Вече нищо не може да те спаси, рицарю. Нека небесата те приветстват. Не мога да повярвам. Това е тя. Какво? Момичето, за което мечтаех. Момичето от гората. Какво има? Страх те е да ме убиеш ли? Толкова е нелепо. Аз съм рицар и джентълмен. Честта ми забранява да нараня теб или която и да е жена. Какво значение има кой държи меча, що ми иска да убива? Погледни ме. Вгледай се в очите ми. Не ме ли позна? Вгледай се в очите му, Фантаджиро. В тях ще откриеш истинската си любов. Така е по-добре. Наистина си ти. Вярно е. Най-накрая се намерихме. Слънцето свети толкова ярко. Вижте цветята по дървото на любовта. Не сме ги виждали от години. Всичко в живота е любов, скъпа. И
така, приятели, кралството се върнаха мирът и любовта, след като Фантаджиро и Ромуалдо се намериха. И слънцето отново свети така ярко. Какво става? Не може да бъде. Не, това е слънцето. Слънчевата светлина пробуди сърцето. Фантаджиро спечели. Как е възможно? Мразя те, Фантаджиро. Намери любовта, която отричах, но се кълна, че ще унищожа теб и любимия ти. Ще превърна тялото ти в пепел. И когато умреш, омразата ми ще победи любовта завинаги. По-бързо, Корк, да вървим. Почти ги настигнахме. Избягахте от капана, но от мен няма да избягате. Махайте се от тук! Хайде, Чиба! Те са мои. Не ви е дошъл редът. Разбира се, скоро ще дойде. Стой! Не мърдай! Ти там! Знаеш, че е забранено да ловуваш по тези земи. Ваше Величество, хората ни са много гладни, простете, не знае какво върша. Лъжеш, цялото царство знае, че си кръвожаден. От много години ловуваш само за удоволствие. Страданието, което причиняваш на тези създания, го потвърждава. За пореден път наруши законите на царството ни и трябва да си платиш. Трябва да си плащам? Добре, ще ви се отплатя. С камата си. Предател! Насилието не е в полза на никого. Какво стана, Хърбърт? Магиосничество. Ела, Корк. Ще ви го върна, кълна се, ще ви го върна. Хайде, доброто ми кученце, да изчезваме от тук. Нещата се промениха, откакто Фантаджиро и Ромуалдо се срещнаха. Мирът беше възстановен в кралството. Веднага, щом се приберем, ще пратим някого да наглежда гората. Не бива да правите дългосрочни планове, Ваше Величество. Щом толкова много те вълнуват дивите животни, кралю, моите тъмници ще са ти наистина интересни. Успокойте се. Веднага, щом Дракониан и армията му го ловят, вие, скъпи мои, ще трябва да го пазите. Но защо трябва да го залавяме, след като и без това Фантаджиро ще дойде за сърцето? Искам да видя как страда Флаш. Слабото и човешко сърце ще я отведе до баща й. Тогава ще я довършим. И то завинаги. Добре, чувам ги. Готови? Почакайте, Ваше Величество, нещо не е наред. Хванете ги! Внимавайте, Ваше Величество. Какво става? Разкарайте се, чудовища. Избрали сте неподходящите хора. Не знаете ли с кого си имате работа, а? Изкофяло старче. Сега хванете другия. Няма да ви се дам, чудовища. Пуснете ме! Настоявам да ме пуснете! Не знаете ли кой съм? Много добре знам кой сте, крал Ейдриан. Двамата сте мои заложници, сладки сънища. Нищо не може да му се случи, Фантаджиро. Вече е обявен мир между кралствата ни. Няма защо да се страхуваш.
Знам, но съм сигурна, че скъпият ми баща би искал да чуе обещанието, което ще дам, Рамуалдо. Чуйте какво ще ви кажа. Най-накрая кралствата ни живеят в хармония. Какво? Искаш да кажеш, че вече няма да се бием? Стига си плямпал, маломерно камъче такова. Мечът ми ще почива във вечността. В името на вечния мир. Това е невероятно. Малката ни сестричка най-накрая се отказа от меча си. Мисля, че ще се разплаче. Вече няма да се бием. На какво ще заприличам, ако не се бия? Само това умея. Ако това е твоето решение, добре, но знай, че никога не ще можеш да развалиш магията. Кожата ти няма да се допре повече до оръжие, а ако го стори, то няма да може да се използва във война. Фантаджиро, това означава, че между нашите кралства вечно ще има мир. Ивалдо и аз искаме да използваме този щастлив момент, за да обявим годежа си. Ние също ще се женим, нали, Каталдо? Да, Каролин, разбира се. Честито, сестри мои! Каква изненада! Мисля, че сърцето ми се размекна. Точно това исках да чуя. Не мога да понеса такава сладникава сантименталност. Така е по-добре. Фантаджиро, Хърбърт, какво се е случило? баща ти. Драките ни изненадаха. Нищо не можах да направя. Къде е татко? Отвлякоха го в замъка на черната вещица. Трябва да тръгна незабавно. Забрави ли обещанието си? Не можеш да докосваш оръжие. С какво ще се защитаваш? С обещание ли? Каталдо е прав. Довери се на нашите мечове, Фантаджиро. Не мога. Но ти обеща никога да не вземаш меча си, Фантаджиро. Не можеш да го промениш. Кога ще свърши войната? И кога ще се свърши с омразата и злото, Рамуалдо? Ще върнем свещения Куором от замъка на черната вещица и ще спасим баща ти, кралят на Туан. Бой, бой, бой! Ще ядат пердах! Знаех си! Знам, Корк, и аз съм гладен. А в същото време кралят се наслаждава на всякакви лакомства в двореца си, за разлика от нас. Проклето да е царството им! Проклети да са! Усетих омразата ти, ловецо. Аз съм отмъщението и омразата, от които имаш нужда, за да надвиеш господарите си. Но те са твърде силни. Бъди ми верен и ще те направя по-могъщ от тях. Ще управляваш тяхната кралства, ще посееш семената на насилието и ужаса, ще можеш да ловиш каквото си поискаш. Това е всичко, което бих искал. Приемам, господарю. Благодаря ти. Добре тогава. Ловният сезон е отворен. Доведи ми крал Рамуалдо и рицарите му. Искам ги живи. От сега нататък си ловецът на мрака. Аз съм ловецът на мрака. Ще донеса още дърва за огъня. Става студено. Не е само от студа. Има нещо странно в тази гора. Не чувате ли? Стига, Каталдо. Нали не се страхуваш? Ивалдо! Почакай, Каталдо. Ивалдо, къде си? Ивалдо! Никак не е смешно. Каталдо! Ивалдо, къде сте? Щастливци сте, че ми искат живи. Лесно ти е да го кажеш, но ако трябваше да... Ей, какво става? Всичко се разпада пред очите ти. Какво стана с меча ми? Вече сте мои жертви. Жертви на ловеца на мрака. Не! Рамуалдо! Рамуалдо е в опасност. Знам, че дадох тържествено обещание, но няма друга възможност. Не дей, заради магията. Не дей, Фантаджиро. Не можеш да докоснеш никакво оръжие. Защо не го изпробваме, Каролин? Прави сте, разпадат се, щом ги докосна. Но това значи, че Рамуалдо е в опасност. Преди да тръгне, докоснах мечът му. Трябва да му занеса мое, преди да е станало твърде късно. Да, но не можеш да го използваш при самозащита, защото ще се разпадне. С какво смяташ да се защитаваш? Имам идея.
Но този дървен меч е само играчка. И за това не се разпада. Този верен приятел ще ме пази. С този меч се научих да обичам изкуството на борбата. Няма да бъде сама. Няма нужда от други. Аз съм тук и искам да се бия. Вещицата ще си го получи. Ще се бием! Значи ти ще ни защитаваш, а? Какво облегчение? Скоро ще се върна, сестрички. И ще доведа мъжете ни. Хайде, Златогривко, да вървим! Не е ли страхотно? Кралете на Туан и Дана отново в мир и хармония. Не се мисли за победителка, вещице. Никога няма да си тръгнете. Растенията ми, поникнали от семената на омразата, няма да ви пуснат. Нима смяташ да ни задържиш с тези марули? Харесвам големите порции салата. Явно не се притеснявате от нападатели, след като мостът е спуснат. Но има и стражи. От тези драки ми настрахва перушината. Не се бой, влизам сама. Ще се справя с тях. Бой ли? Хайде хвърлиме, а аз ще разчистя пътя. Почакай, ако го използваш като оръжие, ще се разпадне. Разпадане ли каза? В такъв случай предложението се оттегля. Почакай, камък ще стане, ако те зритам нагоре. Добра идея, Златогривко. Добре, но внимавай. Днес се чувствам малко неразположен. Опа, започва се. Мисля, че не се представих. Господи, не оцелих. Оцелих, браво. Без ръкостискания, моля. Какво? Вече си тръгваш? Чисто е, Фантаджиро. Какво става? Това е странно. Спри, не мърдай! Веднага се връщам. Щом си науми нещо, не можеш да я спреш. Добре, сега ще видиш. Ето, че хванахме и смелата дъщеричка на страхливия крал. Мислиш ли, че имаш шанс с меч като този? Достатъчен ми е, за да се справя с стотици като теб. Кой си ти? Нека да ти подскажа, използвам отрова, примки, подушвам жертвите и ги ловя, за да ги накарам да страдат. Хвани я, Корк! По-спокойно, кученце. Не искам да те нараня, за това се успокой. Сега, ако не искаш да свършиш като горкия крал Рамуалдо... Рамуалдо, какво си му сторил, чудовище? Леле, колко сме нетърпеливи. Много скоро ще разбереш. Ей, куче, чупката! Разкарай се или ще се чудиш откъде ти е дошло. Махам се. Пази се, дебеланко. Благодаря ти, камък, а това е за Рамуалдо. Свърши се с игричките ти, принцесо. Казах ти, аз съм ловец, който винаги хваща жертвата си. Добро хващане, след което знаеш какво следва. Страдание и... Но какво по дяволите? Трябва да знаеш, че ножовите са само за ядене и когато ги използваш като оръжие, те се разпадат в ръцете ти. Оръжията се унищожават, щом те докоснат? Въпреки, че си ловец, все пак имаш малко мозък. След като се срещнеш с черната вещица, ще заплачеш, момиченце. Смръдлив бурен такъв. Хвани ме, ако можеш. Какво се опитваш да направиш, Рамуалдо? Хрумна ми нещо. Сега. Твое е, Каталдо. Давай. Успя! И какво ще правиш това? Ще си чистиш ногтите ли? Ще използваме киселината, за да излезем през решетките. Ето така. Готово. Най-накрая лице в лице с легендарната принцеса, дошла да спаси света. Настъпи часът, в който легендата за теб ще умре, Фантаджиро. Какво си направила с баща ми и Рамуалдо? На прага на смъртта пак е загрижена за съдбата на другите. Ти наистина си жалко, момиченце. Не се бой, ще живеят, но с малка промяна. Погледни в кристалната ми топка. Баща ти ще започне отново война с Дана. Вековната война не може да започне отново. А що се отнася до твоя любим? Отредила съм му място до мен. Мястото, което неговият предшественик, принц Рейналдо, отхвърли.
Ще те довърша със собствения си меч, въпреки обещанието си. Значи искаш да се разправиш лично с мен, така ли? Мога да разваля магията на бялата фея, ако искаш. Приемам предизвикателството, черна вещице, и се отричам от обещанието си никога да не се докосна до оръжие. Необузданият ти дух ще те съсипе. Прости ми, бяла фея, но любовта към баща ми и Рамуалдо ме кара да взема меча, защото не мога да живея без тях. Призовавам вятъра и всички елементи да развалят магията. Развалете я! Ела тук, меч мой! Ле! След като предпочиташ подводния бой, хидрите ще те довършат. Нали ти казах, това е вечерята ни? Надявам се да не плува бързо като малките рибки, защото е много унизително. Миле Боже, какво правиш? Не дай, боли ме. Не ме наранявай. Аз съм много добър. Хвани него. Той е лошият. Чухте, предател такъв. Сега ме закарайте в двореца бързо. Сигурна съм, че знаете преки пътища. Проблемът е, че другата ми глава понякога става много лоша. Не обичам да я опонирам. Да поплуваме. Хайде, плевел. Искаш да се бием ли? Хайде. Върнете се, серни плевели такива. Не ги понасям тези големоглави добичета. Хайде да се махаме от тук. Почакайте, имам идея. Браво, Рамуалдо, много хитро. Стана! Въздух най-накрая. Но къде са тъмниците? Направо по коридора пред теб. Ако тръгнеш по другия, можеш да посетиш стаята за мъчения, която е много по-впечатляваща. Ех, все бързат. Хайде, побързайте! Трябва да открием изход. Хайде! Драки, спрете ги! Ти на кого се смееш? Насам? Направете нещо, глупаци! Добре, идват насам. Какво правят тези идиоти? Вижте, ще избягат. Рамуалдо, трябва да спасиш крал Едриан. Движете се, аз ще ви прикривам. Рамуалдо, слава Богу, че е жив. Успели се да избягат без мен. Сега да намерим останалите. Вижте, връщат се. Успяха! Да, но къде е Фантаджиро? Почакайте, това е Златогривко. Фантаджиро е вътре. Флаш, вдигни въжения мост, възможно най-бързо. Почакайте ме! Фантаджиро идва. Хайде, вдигай го. Трябва да останеш в замъка. Фантаджиро, какво? Заяжда! Глупак! Какво става? Скачай! Хайде! Сърцето е тук. Бъдещият мир зависи от него. Сърцето. Почти го бях забравила. Никога няма да напуснеш този замък жива. Фантаджиро! Не! Съжалявам. Сърцето! Трябва да се връщаме. Ще отида сам. Не можем да подлагаме Негово Величество на повече опасности. Но, Рамуалдо, моля те. Мой дълг е да спася Фантаджиро. Или ще избягаме двамата, или нито един от нас. Дано да успеем. Пожелайте ми успех. Успех, Рамуалдо. Хайде! Фантаджиро, чакай, не затваряй. Кой е? Аз съм принцеса от цветето на желанията. Спомняш ли си, ако хапнеш от листата ми, желанията ти ще се сбъднат. Да, но как се озова тук цвете? Чакай, ще ти помогна да затвориш прозореца. Виждаш ли, че съм ти необходим? Стой до мен. Този замък е много опасен. Точно така, но не само замъка. Скоро ще откриеш
бъдещето, което съм ти отредила, скъпа принцесо. Последното изпитание за принцесата. Съществуват само две въпросителни около бъдещето ти, Фантаджиро. Първата е колко още ще живееш, а втората – колко скоро ще умреш. Какво беше това? Не се страхувай. Най-добре се смее този, който се смее последен. Идва отвън, погледни. Има очи на небето. Какво? Очи на... Пази се! Страх ме! Стой тук и не мърдай! Който влезе в замъка ми, не може да си тръгне никога. Ще видим. Няма да успееш. Не и ако се скрие от погледа ти. Какво? Проста завеса ще те защити от силата ми? Великолепно, кралице моя! Къде си Дианаха? Какво? Не можеш да се скриеш в замъка ми, Фантаджиро. Знаеш, че ще те открия. Ще те открия. За сега я изгубихме. Вече не ме е страх от нея. От дъжда ми пораснаха много листа, така че можеш да си пожелаеш много желание. По-добре да използваме едно листо, за да те отведем на по-сигурно място. Невъзможно е, не мога да изпълнявам желание за себе си. Сега какво ще правим? Трябва да намерим сърцето и да го върнем на дракона. Това е съдбата ми. Бъдещето на кралството зависи от мен и обещавам, че ще го изпълня. Защо не вземеш едно листо и не пожелаеш да освободиш сърцето? Няма да стане. То е защитено от магията на черната кралица. Ще измислим друго. Значи не мога да ти помогна. Само ти преча. Какво е това? Коки, един от демоните на вещицата. Безобиден е, но е истински досадник. Представи си какво ще стане, ако един от тези симпатяги... О, не искам и да си го помислям. Хей, не ми харесва начина, по който това ме гледа. Разкарай се, чули ме? Значи било безобидно. Тук е пълно с тях. Направо са плъзнали навсякъде. Хей, казах ти да се разкараш. Особено ако се превърнат в мега-кокита. Мега-коки? Няма ли да се разкараш? Какво е мега-коки? Не! Изяде едно листо и желанието му се сбъдна. Какво ще правим? Искаш ли листо? Нямаме време, трябва да му избягаме. Браво, хвана се. Понякога желанията ти могат да бъдат истински кошмари. Прав му път. Хайде да намерим сърцето и да се махаме от тук. Трябва да има начин да вляза в замъка. Канят ме да вляза? Добре, приемам предизвикателството, черна вещице. Не искам да пия вода, а да се бия. Мислиш си, че можеш да надвиеш краля на Дана с вода? О, не! О, не! В името на любовта ми към Фантаджиро. Никога няма да отнемеш мечът на краля на Дана. Ти си велик. За мен е удоволствие да се бия редом с теб. И за мен. Добре, тогава действай. Ей, ти си най-добрият боец на Туан. Внимавай! За теб, ето го!
Що за чудовище е това? Майчице, това ли е? Все още нищо не си видял, малкия. Това ми се струва прекалено. Не бих пуснал корен тук, дори да ме поливат всеки ден. Страх ме от тъмното. Трябва сами да се пазим. Става все по-тъмно. Това значи, че злото ни дебне. Да вървим към светлината. Има ли някой чули това, Фантаджиро? Фантаджиро, почакай! Това място ме кара да настрахвам. Вещицата е наоколо, значи и сърцето е близо. Усещам го. Нали не искаш да влизаме вътре? Какво? Какво става? Стената е. О, не. Войници сенки. Войници сенки, с други думи лошите, така ли? Не се тревожи, Цвете. Ще се оправя. Да не се тревожа? Ще трябва да се постараете, за да ме стреснете, чудовища. Ако се върнат, ще трябва да се справя с тях. Пази се, ще ме настъпиш. Къде сме сега? Пак ли ти? Ако ме познаваше така добре, както Фантаджиро, щеше да знаеш, че съм най-жестокият камък в цялото кралство. И така, ще се бием или не? С тази вода, дето я наготах, няма да бълвам огън със седмици. Писна ми от теб, винаги ме излагаш. Опитвам се да изям краля на Дана. Да тръгваме! Не виждаш ли, бе, идиот? Трябва ли да противоречиш на всичко? Има ли някой там? Излез и се покажи. Но този глас? Рамуалдо, насам! Фантаджиро, най-накрая те намерих. Но аз... Насам, ела тук, трябваш ми. Фантаджиро, не можех да те оставя сама. Фантаджиро, изглежда ми странно. Рамуалдо, ела насам, ела. Фантаджиро! Какво става? Ей, Фантаджиро, къде си? Елате ми, злобачета, ако смеете, хайде, не се перчете само. Елате да се бием. Елате! Не ги провокирай. Идват. Какво чакате? Страх ви е от принцесата ли? Хайде, страхливци! Ще ви изпратя в страната на сенките завинаги. Хайде! Внимавай! Искаш да потанцуваме? Добре тогава. Дори не си го помисли. Не можем да надвием тези приятели с магия. Ще трябва да измислим нещо друго. Всеки момент ще го измисля. Още не сме свършили с тях. Тръгваме? Майчице! Като говорим за светлина, нека пооживим малко тази лампа. Можеш ли да летиш, Цвете? Защо? Ти можеш ли? Чакай. Политаме! Погледни. Получи ли се? Смазахме ли ги? Трябва ни светлина. Един момент. Царството на мрака само едно нещо има светлина. Цвете, трябва ми едно от листата ти. За какво ти е? Какво ще е? Какво ще е? Гореща идея. Нищо не разбирам. Какво? Нека мечът се зареди с вълшебна светлина. И нека тези пламъци горят така ярко завинаги. И нека никой да не загаси тези пламъци.
Получи се, Фантаджиро, получи се! Няма да могат да прекусят толкова ярка бариера, благодарение на теб. О, благодарение на мен? Виж, това е сърцето на свещения дракон. Това е кворумът. Значи успяхме. Знаех си, че ще успеем. Цялото е черно и болно. Защо? Любовта ми към Ромуалдо е това, което му даде живот. Сигурно му се е случило нещо лошо. Не се страхувай, тук съм. Изплашени. О, Ромуалдо, ти си тук. Реши, че ще те оставя сама в замъка, Фантаджиро? Ела, ще ти покажа една изненада. Кажи, Ромуалдо, каква е изненадата? Почакай, Фантаджиро. Ромуалдо? Черната вещица? Добре дошла. Наистина те изненадах, скъпа принцесо. Ромуалдо, как можеш да... Ей, не можеш да правиш така! Доведи ми сладкото малко нещо, Ромуалдо. Хайде, движи се и не смей да ми бягаш. Какво си му сторила? О, Ромуалдо, ти ме обичаш. Ти каза, че ме обичаш. Не, тя е тази, която обичам. Скъпа Фантаджиро. Преди години научих, че не можеш да имаш вяра на принцовете от Дана. Историята се повтаря, но този път ти ще бъдеш тази, която страда, а аз ще получа любовта на краля на Дана. Не се ли чувстваш ужасно? Ромуалдо, обичам те, жертвах живота си за теб. Може и така да е било лековерна принцесо. Сега, Ромуалдо, в знак на вечната ни любов ще забиеш този меч в сърцето на Фантаджиро. Ромуалдо, обичам те. Вгледай се в очите на любовта, Фантаджиро. Драконът. Приготви се. Това е краят. Погледни ме, Ромуалдо. Вгледай се в очите ми. Вгледай се в очите ми. Аз? Свърши се с предсказанията. След смъртта на Фантаджиро, скворумът ще бъде свършено. Ромуалдо, гледай се в очите, които толкова много те обичат. Хайде, Ромуалдо, използвай меча си. Аз... Фантаджиро! Но какво щях да направя, любов моя? Не може да бъде. Ромуалдо, да спасим сърцето. Сърцето? Много добре, остани с принцесата и в последните мигове от живота си се наслаждавай на настъплението на света на мрака и отчаянието. Не и докато мечът ми все още е по тези земи. По тези земи ли? Кажи ми истината, Фантаджиро. Би ли жертвала кворумът, за да спасиш младия крал? Трябва да спасиш сърцето. Мирът между кралствата ни зависи от него. По-бързо! Дай ръка! Не мога да живея без теб, Ромуалдо. Не, какво става? Не е възможно. Сърцето! Сърцето, любовта ви го съживява и вдъхва сила. Проклети да сте! И вие, и любовта! Фантаджиро, побързай да се махаме от тук, ще се срути! Не се тревожи, Цвете, скоро ще се... Какво става? Заклещени сме, не можем да се измъкнем. О, не! Фантаджиро, помоли дракона за помощ. Точно така. Дракон, ти каза, че ако ми потребва помощ, мога да разчитам на теб. Сега си ми необходим. Отново всичко е наред. Да, ами Фантаджиро и вълшебният камък. Драконът не можа да ги спаси и те дадоха живота си за нас и сега. Извинявай, че те прекъсвам, но мисля, че има нещо, което трябва да видиш. Това са те. Пристигнахме точно както ти обещах, Фантаджиро. Изпълних дълга си. Благодаря ти, драконе. Мой ред е да ти се отплатя. Нещо, което черната вещица ти открадна. То е част от теб и от всички нас. Сърцето! Сърцето се завърна. Не съм се чувствал по-добре. Нека доблестта и страстта на хората бъдат част от теб завинаги, драконе.
Това е краят. Не си забравил нещо много по-важно, което ни предстои, нали? Чуйте ме, хора на Дана и Туан. Чрез властта, която ми е дадена, благославям тези младоженци. Нека сърцата им се съединят с любов и щастие в същото единство, както се съединиха нашите две кралства. Това е любовта, Катрин. Любовта, която иска да ни свърже отново. Не мога да издържам повече. Не бъди ревла, майко къска. Бъди силна като мен. Дано са щастливи. Като в приказките. Двама смели рицари се женят за красиви принцеси. Фантаджиро, това сигурно е единственият път в живота си, в който съм импулсивен. Искаш ли да се обичаме? Искаш ли да... Моля те, спри, Рамуалдо. Чуй ме, обичам те повече от всичко на света. Но може би сме твърде млади. Но... Съдбата ни не е да се оженим, Рамуалдо, а да пазим царствата ни, любовта и мира, които постигнахме. Само това е от значение. Насладете се на момента, защото злото винаги ще ви съпътства. Гледахте анимационния филм «Приключенията на принцеса Фантаджиро». Филмът е подготвен за излъчване от екип на Мависта Студио в състав. Преводач Делян Михайлов. Редактор Мариана Добрева. Тон режисьор Михаил Георгиев. И артистите Даринка Митова, Ася Братанова, Георги Тодоров, Станислав Ищалов. Техническа обработка Ретел Аудио-Видео.